както виждате, съм пуснал креатив. Да ви се похваля. Направих две много добри игри и на двете завърших на голяма позиция. И двете игри завърших на пето или десето място. И да. Една от игрите оцелях до четвърто място. И трябваше само още едно място за още точки, ама се тая. И така. Аз имам това аурата, ама реших да съм червен линк, не знам защо, кеши ме. Hello? Хора, имам тъй, че